Здравейте, скъпи приятели! Искам да благодаря на всички, които вчера стискаха палци за мен или които бяха на събитието. По откриването на паметника. За паметника ще направя отделни видеа за темата, концепцията, идеята, посланията, както и за етапите, през които преминах, за да направя тази творба и да бъде реализирана точно по този начин. Днеска в благодарственото си изявление към вас ще споделя това и съм изключително щастлив, че бях награден с златен медал от ордена. Така че благодаря ви. Ще се видим в другите видеа, в които ще разказвам по-подробно за творческата част и етапите на изработка. До скоро! Благодаря на всички!